Абе, малумник! Това вече много септичен да го Сега? Да, сега? Не, преди. Да, преди. Кой месец, кой дати горе-долу? Мисля, че беше 7 юли. Русния, този, който е по история и... Да. А преди това, другите са си общи за всички гимназии. Да. Другите са национални. Защото класическата е към Министерството на културата, не на образованието. Което е хубаво, защото имаме повече учебни дни. Защото празнуваме празници, някакви училища не ги. Примерно някакви такива. Не са много, обаче примерно натрупваме една седмица повече по празнуване. Ти винаги ако решиш да кандидатстваш в физическата, чакай за юни да възможност. Ти подготвяш след това. Сайта пише Тя трябва да изкара повече от тройка по история. За целта, която го виждал как да става. Значи тая се е заяла с нея, аз затова искам родителска